След това обаче канеха ме на някои срещи. Те постоянно обявяваха. Правяха във Варна, Бургас, тук, там, цялата страна. И имах интерес така. Макар че, честно да кажа, интуицията ми подсказваше, че това е някаква празна работа. Ама и аз не мога да си обясня как му се върна. На едно от събиранията то беше обявено, между другото, така доста активно. Имаше там и ни от ОЗПГ. Да, тогава беше същия. Същия ден беше. Там имаше един DJ WD, той известен. Не го познавам, момчето. И той беше там. Тогава дочух, че много искат да се присламчат нещо около операта, защото той беше тръгнал от тук от там да се пуска по горите. И аз зачудих, бе, що ни отидат сами да си фанат. Еми, трябва да занимават перата с тя. Как ти да е тая работа стана? Отидахме там. Перата, между другото, на никой не е слагал опашки. Той си имаше проблем с окото. То се вижда кой сложи опашката. Евгений, кой сложи опашката? Стана там, което стана. Сложиха му шаблона там на ОН Афганистанец. Снимаха на готова работа. Имаше там и дебелаци. Бяха докарали. И покрай перата дъга натрупаха някаква популярност. Той, между другото, в нета пише хиляди мигранти, не знам какво. Да, мигранти, да. Ама доброволци, хиляди, нали? Ще ме извинява. И там, нали, се пари иска. Ще от голяма им била издръжката, той и как беше после? Тогава перата си имаше проблеми. Всички знаят, че го задържаха. Че така много той има талант за тия работи на гърба на хората да трупа популярност. Да, ама той Петър го усети Кострова и се разграничи на време от него. И то беше там малко след тая Татяна Фесърлин, като дойде. Понеже съм ходил там с тях по техните мисии за залавяне на хиляди мигранти, с хиляди доброволци, дето имат нужда от голяма издръжка. Истината е, че ходихме аз, Стойчо, Евгений и още няколко там други от време на време. И то под претекст, че някакви групи били нахували, имали информация, опасни, нали? И ние отиваме, идват едни журналисти и почват да снимат.
Ето и подобен случай беше с тая Татяната. Докара там един евродепутат. Влязахме в гората. Тогава и намерихме тия документи арабските. Но не, да ги показа там. В Европарламента ли, къде някъде из Европа. Показа му там на човека. Който имаше франецата. Кой имаш? Коран, лични документи на арабски, дрехи имаше, нови такива си беше взел за тук, като стигна. И една топка имаше черна такова, сигурно хероин беше, не знам какво. Ама, какво се разпоредиха с тази топка, да питат там другите, дед бяха, депутатите и старшинката. И после тя Татяната много искаше да се срещне с Петър. Закарахме я там. Бяха отседнали в този хотел Калифорния. И не знам, аз тръгнах при Барса. Е, такива работи. Много пъти сме ходили. Абе, този път трябва да отидем. Ма България има нужда от нас. Ама идвали, ма групи, ма не знам ко. И накрая само разхождаме едни журналисти. И той понеже Дончо, сега чух тук наскоро, че каза, че не съм имал нищо общо с тях. Бе, вярно е, нищо общо няма с вас. Вие сте други хора. Аз не съм като вас. Много пъти е така, е било. Журналисти, журналисти, ма че на кой ни беше? Ма на билт ли ни бях там, тет ма снимаха на тая Ориана Фалачи, ма на Онер, ма какви телевизии, журналисти, колко даже дет не се излъчиха и колко други там. Мисии. Мисия статист. Ела малко да те поснимаме. Ама на тебе няма да ти кажем. Ще ти кажем и ни други неща. И че така са всички. Сега има момчета, ето им е приятна тая работа. Аз нямам нищо против тях. Даже знам, че повечето, които са дошли там, са наистина по... Наистина по патриотични подбуди, по съвест, по... Наистина, защото ги боли за България, за това, какво ще стане, за... Горе-долу за това, което всеки съвестен човек го гризе отвътре и го притеснява. Тогава аз бях много против това да идват, да минават, да... Даже съм бил, нали, притеснен, че тук може да се случи нещо. Затова ми е бил основният мотив да се фана с тия неща, да им отвръщам на поканите. На Тончо на поканите. И затова тогава. Ама един ден ми писна с тия журналисти да се разхождам с тях и да празня, да обикалям гората там край Ясна Поляна. Пак то ни горе-долу, аз като се сетя, сме ходили се по време, където вероятността да срещнем мечка е много малка. Ама понеже той било заповед на ръководството. И аз колко да съм бил тъп да му дисвам на тоя трол. Абе, Дончо. Майната му бил съм просто ми прибал ме, нали? Добре.
Както и да е, бях му казал на Стойчо, че ме е писнал и вече не искам да се занимавам. И смятам да си направя много дълга почивка и по-хубаво да не му занимава скоро. Да, обаче дойде една дата, точно може би на следващия ден или на последващия, където стана една случка на ОМВ. Даваха една по телевизията, може би повечето хора я помнят. Тогава... Беше много долно там. Не че някой нещо е лъгал. Не че... излезе истината така в тия дела и в тия... на всичко... всичко, което беше. Ама защо бе? Защо не можа да излезе? Евгений, ко стана с камерата? Там женати дет снимаше от колонката. Ко стана, искам да те питам. Да бе, ти ми кажа, че нещо, записите са изчезнали. Ама защо така приятно си приказваха с оня дебелия от другата групичка с розовата тениска? Сигурно никой път няма да ми кажеш. Може би ще ми се разсърдиш и повече няма да ми проговориш. Не знам, ти си прецени. Според мен много добре сте знаели какво правите. И как на наредихте на тази схема. Знаели сте много по-рано. Можеше поне да ми кажете. Толкова ли... Защото там много добре се вижда. Как като ги натиснаха бабата, там, дядото, надовата. Как тия големите баш патриотите, тия башовите там, деца, ръководство. Тоя Иво, Краси Симеонов, ония Петър, другия, дето още пише по фейса и дава къл на хората как да живеят. Пръснаха са кът пилита във всички страни. Като ги натиснаха, бяхте до тях. И избягаха и ги оставихте. Оставихте бабата да я натиснат. Беше се разплёкала като джаба оня косматия и седеше отгоре, а пък ви избягахте във всички страни. На кой ги оставихте, нали? На кой знаехте, че ще са пусни? Патриоти. Шматки сте ви. Левски. Ще петните името на Левски. Не знам кой ще стане с вас. Пола чака отгоре. Не че аз нещо. На мен ми предстои тук да изтърпявам наказание, лишаване от свобода за тази работа. Аз ще го излежа, няма проблеми. Ще го изтърпя. Заради простотията ми, че се вързах на такива шматки като вас. На такива... Аз не знам как можете да се гледате в огледалото. Сигурно ви е добре, защото ви от тази работа файда си имате. Нали, там сметките върват там. По всяки поводи намирате начин да събирате дарения. Събирайте, харчете, там дано да си купите хубави неща. Аз съм сигурен, че ще ви приседнат. Не ви завиждам. Даже това презрение, което ва чака, не знам дали си струва. Може би си струва. За Дончо съм сигурен, че той е такова... такъв трол, че и в буквалния и в преносния смисъл, той си е трол. Той не е друго. Нали, Дончо? Са. Обаче, какво стана след това? Прибраха там, разпитаха на
На другия ден напуснаха. Докараха там и ни адвокати. Той се оказа, че единия бил приятел на Дончо нещо. А да е жив и здрав човек. Ко направи нищо? Ко да направи? Сега... Те там от съдебната власт... Нали те... Абе, знаем ги. Знаем ги какво представляват хората. Както и да е. Тръгнахме ни към Варна, защото с Стоич се свързах, брат на го викам, слушай да е. Тук ще сърваме голяма попара заради тази работа. Както са нещата, у нея там са журналистите дошли. Макар че чух, че Дончо обвиня скоро Светлио, че той бил извикал журналистите. Та журналистката, той е бил извикал. И нещо, то направо смешна работа, ама защото ми се струва, че се сещам кой е извикал, ама то може би по-нататък ще стане известно това нещо. И отидахме във Варна там, със Стойчо говорихме, викам му на Евгений, слушай, бе, какво правим, бе? А, той и Евгений са дръпна. Абе, тия там, той е Иво, Тос, Красо, те са едни големи, по 100 кг са. Ами вие да бяхте отишли само да застанете пред тях, те нямаше да може да натиснат тази баба. А както и да е, отидахме ни на Евгений, викам, слушай, какво правим, бе? И той ми вика, сега, вика, ще отидем там. Имал адвокати, нали? Чакали. И отидахме там. Уж да са видим тия, дето са били. Отидахме там. То само аз, Светло и Стойчо. Ни баба си Яна беше там. Нито дял Кирчо. Дял Кънчо и него го нямаше. Имаше някакви други. И тия двамата адвокати, тяхните деца си е покрай тях. Той един и той командос там един. Той по граждански дела бил. Той не разбира от наказателно право. И един друг малко напили прилича. Един висок така. Интелигентен човек. Тие интелигентните. Не бе, нищо не мога каза за него. Един път го видях. Другия малко по-нагъл. Тоест, тъй не му запомних името. И сядаме там горе, там на офиса на Дончо. Пикадили това Варна, в Чайка. Дончо седнал така от едната страна. От другата тия адвокатите до него, единия това. Миро ли беше, къв беше, не го знам. И оня слабичка от дясното. То между другото, той е по-човечен. Това слабичка, той е по-човечен, ми се видя. Ма е един такъв. И ма карат да им разказвам какво станало. Разказвам им аз. Слушайте. Адвокат. Каза нещо там. Изчака ги да се наговорят. Защото аз не че съм много умен, ама нали аз трябва да кажа нещо. Все пак съм там. Първа пушка. Им казвам така. Според наказателния кодекс ние имаме право и даже в нашето положение е задължително да предявим частна жалба. Тази частна жалба може да бъде възприета от съда, от прокуратурата в 6 месечен срок. След това нямаме право на частна жалба. Защото
на практика ни бяха ограничени правата. Дали, такива политически, дали, такова право, което свободно може да присъстваш на някакво събиране и така нататък. Сега няма да чета точната норма, то мисля, че не е нужно. Предполагам, че някой юрист ще го гледа това изявление и ще разбера, че не говоря глупости точно. Макар, че да не говоря много точно в момента. И за какво трябва да дам тази част на жалба? Ами, нали, чрез нея ще можем да уведомим властите, че там всъщност е станало нещо различно от това внушение, което журналистите са направили. И то излезе там по BTV, по Нова, ама по всички телевизии там, по интернет. Казвам, и трябва да го направим това нещо. Обаче това един Миро ли се казваше, как се казваше, те да го знам. Като скочи, вика, вие кой искате? Да ва занимават, да ва притесняват, че може да ва осъдят за тази жалба. Викам, чакай, тук както е тръгнало, то натам отида работа, ти кой искаш? Като скочи, той отвори една уста, като взе да приказва. Викам, мане, как ще се разбера с това? Ето тогава обаче Светло и той му вярваше на Дончо. И той отвори една уста. Той ми е приятел, че ма, аз съм му казал. И той отвори една уста, запушиха ми устата. Те там са събрали всичките генерали, полковници, какви са, поручици, военни само. И аз какво да направя, той не мога да се оправя с тях. Те не ги докараха тия възрастните хора да им събирават данните, да ги дам там, да говоря с тях. Те ги покриха тогава. И така. И Дончо тогава скочи и вика, чакай сега, вика. Вика, най-добрата защита е нападението. И аз така се обнадеждих. Викам, хубаво, в този смисъл ми харесва. И вика, обаче за сега, вика, ще изчакаме. Аз викам, бе, кога да чакаме, нашина такова, ни трябва да... Ние по този начин, чрез с това пасивно поведение, ние очертаваме все едно виновно поведение. Все едно ние нещо сме направили, все едно нямаме какво да кажем. Все едно нямаме, защото на юристите в прокуратурата, в полицията, на тях им е ясно, че ние имаме право на такова нещо. И ако имаме адвокати, които наистина са загрижени и са коректни с нас, те биха ме посъветвали да направим точно това. Обаче той вика, чакай малко, още не дей да правиш нищо, не дейте да правите нищо. Аз ще оправя работа, аз имам връзки, аз имам пари, ще оправя работа. Е, оправя, видяхте. Ама... за твоята работа да оправи. Тогава нямах избор. Защото пак аз кой съм? Кой ме познаваме? Някой си, Атанас. Тогава и Светло. И той така. Малко сега ти давам жега Светло, но нищо няма. Няма, ти не ми се сърдиш, си приятел. Сивия кардинал. Светло е сивия кардинал, да знаете.
Защо му викаш сивия кардинал? Защото силно му побеля косата. Зато ли му викаш така, Дончо? Защото нареди момчето и него. Заедно с мен. Ай, Стойчо, там, нали? И тъй. А пък за баба Сияна, да ви кажа, тя жената се поболя. След това нещо стана, влезе там в болницата. Обаче, гледам аз по едно време в нета. Тя в болницата, те събират пари пак. За лечението. На бабата за лечението. Тя се разболя. Пиши там, еди си какво там, нали, може би да го има някой. Сигурно е свалено. Вижда се какво са искали. Обявили сметките там, пуснали ги. 1000 лева били дали, пък събирали пари, пък ни им стигали за хилядите хора по границата, за хилядите групи, доброволци и там другите му простоти. И аз съм спокоен, че жената е добре. И тя ми пише от време на време. Пращаше ми музика, някои клипчета, пише ми разни къси неща. Сещаше се явно от време на време. И аз бях спокоен, ма бях ангажиран. Не мога да отида да я видя. Не знаех какво става с нея, ама като го гледам Дончо, че пише там, че 1000 лева, че той, че ми, че за болница, не знам какво. И аз бях спокоен за нея, не знаех. А пък тя умрява в пълна мизерия. В някаква гадна болница. Няма пари за нищо. Ни за храна, нито за консумативи, такива туалетна хартия даже няма очи. Сивия кардинал е свет. Ходил да й носи някакви неща. То с Радо и той е ходил. И той е носил. Той се грижил за нея. Диан Савчев и той и носил неща. Е, сигурно Иво някой път е закарал нещо. Ама бях видял и ни работи, че на това краси му са молеше нещо, го занимаваше да и занесе тилони. Нямаше, тя беше сама. Ама те, голямо обгрижване, голямо нещо, жената умря в мизерия. Че там е на погребението един цирк спретна. Дончо Попчето. Попче. Сега аз нямаше да направя това видео, ама то понеже то направо много им стана. От 5 месеца или колко се занимават с едни и същи глупости. Там, освен зоната, нали, то си е тяхна работа. Зона, мона, аз не съм ги гледал, хората ми разправят. То направо смешна работа. Ама хубаво, добре. Тъй са решили да са живи и здрави, да си правят там зоните. Обаче вървят и ни видеота. Кубеше, благодарим ти, провокаторе. Ма провокатори срещу Воински съюз, едва ли не срещу новия месия. Провокации, макви ли не глупости. А пак то какво е всъщност, понеже имало кой да ме подслушва, докато си говорим, защото разбрахме, че
Дончо и там компанията, там вътрешния кръг на този съюз, той не е военен, той е по-скоро икономически, според мен. Според мен, нали? И понеже обсъждахме, че са наредили, то стана ясно, че това е наредена работа. Рискували са там дядото, бабата, явно са предполагали как ще такова. Защото те, тия там украинците, те по едно време се върнаха, смятаха да си тръгнат едно такова. Обаче той Иво като зима да им вика, кво беше? Вас не вали и бъд, защото да, цяло най-украинката, тата ли беше, тата Тарасова, тя отначало вика, проститутки, на Путин проститутки. И аз ако гледа сега да й кажа, виж сега тата, вярно там проститутки имаше, имаше проститутки, обаче те не бяха проститутки на Путин, ами бяха проститутки на Дончо. Чак до Путин не се е стигнало, да знаеш. Ама горе-долу си нацелила. И че той после, нали, Иво, те там хората, нали, тръгнаха там, от другата страна. И той вместо, като видя, че такова да са, да прибере там другите дядовци, баби, да такова, той като зима да крещи, ма като изкара един тъна глава. Абе, вие какви сте? Педераси, вас не вали бъд евреите, ма туи, ма онуи, ма такова. Бре, не спира, върви напред, след тях върви. Фанал едно знаме. Такова. И аз отзад си да гледам, викам, мане, мане, това викам. И то после мина още малко и те се наредиха там с камерите и натиснаха. Натиснаха баба да скочиха и отгоре. И така. Ама, ако някой си мисли, че не знаем, че е наредена работа, може би само ние, дето на осъдиха, си мислихме, че не е наредена. Ама повечето хора разбраха. И от ваша страна, и от тяхна. По-скоро и от тяхна, и от ваша страна. Вито и нещо го искахте, защото да си правите там пиарските истории. Защото кой вас знаеше преди той на гърба на нещастието на хората, си правиш такова Дончо. Дончо. Нищожество. Трол. И така. Ама, понеже го знаехме това нещо и го обсъждахме вече, аз го знаех от вече, то ми стана ясно веднага, ама понеже Светло и Стойчо доста дълго време си мислиха, че могат да им вярват на уния. И аз си мълчах, кога да правя, какъв избор имам. Казах им няколко пътите. Не възприемаха. В един момент разбраха. И то това беше по нова година. И вече като се осъзнаха, че това е така, и почнаха да ми звънят. Ама те било, ама иначе било, разправи, говорим си. Ми, да, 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 говорим си, успокояваме се, ама те нещата бяха станали вече. Обаче понеже имало кое да ме чуи, и всичко, което си говорим по телефона, и отира и заказва на Дончо. Сега, как е станало, аз подробности не искам да говоря. Мислех си, че ми подслушва телефона, ама не е било тъй, то ще се разбере. И на базата на той, че ние с той, че сме си говорили, и може би да сме казали на някой страничен там на Денис, което ме е питал, примерно. Или някой съм му казал, че Дончо е мошенник.
според мен. Пък не само, според мен. И на базата на той, тия направиха 100 клипчета, ма благодарим ти, провокатори, ма не знам що, не знам що. Ама то ко ни беше. Ама на БСП сме били... някакви на БСП хора. И на БСП... Що? Не знам що на БСП. Сме се продавали там на тях и сме правили провокации. За пари, за пари сме го направили. Аз пари не съм взел, ма що ме на БСП, освен да кажа на Корнелия, Корнелче, да им пратиш тогава някой лев, дет съм заработил. Щом така, то сега няма да ми трябва, ама нищо. И друг беше на службите. На службите, на перата. Аз перата не съм го издал, бях му писал тук скоро. Той не ми отговори момчето. Ама, значи, който спря да се занимава с тях, той всеки става доносник там. То кой не беше. Ама за перата, агент Гларус по фейса се разпространяваше, на всеки праща, Дончо праща, трябва да каже, че е агент за него, за Росен Райков, за Комаровски, Тихомир, за инженерчето пък, със Светлю са били скарали с него. И още такива имаше. Всеки ста, който не се занимава с тях и вече е провокатор и човек на службите. А и другото, последното, дето чух, беше за, че той даже в едно видео, дето бях гледал, че сме се разбрали с съда там нещо, да говорим, да ги предадем ли, да говорим нещо за съюза, за той, за да не на осъдят. Ми, хубаво е, те на осъдиха. Еначе ко? Излагаха на, нали? Ние ва предадахме, той ли е версията? Ние ва предадахме, ко да ва предадем, ма те ва знаят, че сте мошенници. Ние ва предадахме, пък те наприбаха и на осъдиха. Те ли? Сега доволен ли си? Еми, добре. Че това е общо взето. Сега чувам, че не ма били познавали. Не съм бил с тях изобщо. Аз мога да кажа, че през цялото време бях с вас. И във видях какво представлявате. И едно такова, една идея съжалявам, а от друга страна пък съм ви благодарен, защото нали, то пък такива тежки моменти изграждат характера. Така че това имам да кажа за тях. И това. И между другото, ако някой смята, че аз нещо лъжа, съм готов да застана на полиграф, с който и да е, и да видим кой лъжи.